Здрасти, Додо. Здрасти. Ами сега, аз ще почна много отдалече, понеже по роднинска линия съм свързан с Видин по някакъв начин. Така. Знам за тебе, че ти си бил член на една много такава интересна видинска банда на млади години. И доколкото разбирам, ти си от малкото, които така дръпна в друга посока. Следиш ли приятелите ти от тогава? Какво се случва с тях? Кой какво прави? Ами, до някъде чак ги следя. Не, но узнавам от тук от там кой къде е, с какво се занимава, какво му се е случило. Така да, на този принцип ти си от най-успелите, нали? От тях. Ако човек измерва нещата зависи от мерилото, нали? Да. Смисъл има някои, които казват оня много напред. Оня много напред. С какво напред? Нали знаеш това изречение? Оня много напред. Ма къде е това напред? Да. Нали, къде е тая пътека, която се измерва? Да, кое е мерилото? Кой е напред, кой е назад? Вероятно, разбира се, става въпрос за кеш. Говорим за това, че нали, колкото повече си натрупал, толкова повече кеш. Знаеш го това виз, дето още не от сегашните, както ги нарича вече, не мутри, ами орки, а преди това мутрите да викаха там 90-те години и нали, от тези тип Маргини, Жори Ливи и така, и питали един от такив биг босове, някакви им казали, вие пак на интервю такова, казали, вие как натрупахте толкова много пари? И той, как да ви го обясна? Абе, труп. Те се трупат. Това е такива. Какво те насочи към тая работа, с която се занимаваш сега? Това е, между това скоро... Много си го приказвал. Сигурно много. Това съм го приказвал, да, много, но примерно сетих се нещо много, което преди сестра ми, което съм казал на тях сестра ми, нали, откри така. Моят талант държеше да кандидатствам в надпис, но във Витис тогава май още беше там. Но да кажем, имаше с един от бандата, бяхме записали статисти в Баба Вида за един филм. Тогава видях Ане Пенчева, тогава сега с Коли го казах, аз го бях забрал дори. Видях и още една американка, с ни кожи по тях облечени. Една гръд, едни неща и те на коне, едни коси до кръста на извързани. И ние такива просто спряхме и си казваме, с Тунджа да бях, викаме, Тунджа. Айде да се записваме статисти във филма. Има ли тук? Записахме се и вместо да ходим да ни снимат там като статисти, ние си криехме дрехите там до Баба Вида, отивахме на плаж, вечерта се връщахме и с купончето си взимахме там колко? 10 лева, примерно. Такива. Защото разбрахме, че да си статист не е толкова, нали? Всъщност весело цял ден. Така да, погаделичка ви атмосферата. Да, там аз бях такъв много впечатлен това. Чисто не е артиста ми, актьора, какво прави, не е от тази професия. Колко интересно филми и така нататък. Но... Ти си щастливо момче на професията общо взето. Така те поде още от института. Ти майче и не служи тогава, нали? Изкара си във военния театър. И това, но това си мои заслуги и пак на система. Тоест, съдбата най-вече ме срещна с тогавашния директор на Казанлъшкия театър. Той ми каза, че има вариант, в който не е нужно да правя каквото и да било друго. Защото аз главното беше да се махна от Видинското военно окръжие, понеже там един военен много ме беше настъпил. И директорът каза ми, просто се обяви за пацифист с една хубава молба и те ще пратят в друга комисия. В тази друга комисия вече изпратиш хората, които те изискват да работиш при тях, вместо да служиш. По този закон работиш вместо да служиш. И аз направих това нещо. Пацифист. Да. И след това всъщност станах пацифист. Сега ти на щат ли си в този театър? Не съм на щат. Беше ли на щат? Ами аз първо дойдох, бях на щат при Васил Стефанов. После исках да снимам филм, но Леон Даниел ме беше разпределил в една пиеса. Но пък аз бях казал
Да, на филма преди това. След това малко такава една работа се получи с конфузна. Аз помолих Леон да ме пусне, понеже пък и ролята не беше апетитна чисто. Честно казвам, дори тя е понякога и малка, да е пак е апетитна и нали. Тази не беше така интересна. И му казах, аз бих могъл да се справя с двете, защото тя е, каза, малка по обем. А Леон каза, не, аз искам тука. И аз казах на Васил Стефанов, че напускам малко след като ме приеме. Отидох за снег филма, после след година Васил Стефанов пак ме покани и каза, ела си пак на щат. Аз се върнах на щат. След което Павел Васев дойде, аз бях на щат и при господин Васев му казах, че доста съм зает тук пък. Не получаваш каквото заслужаваш срещу това. Бих могъл, ако напусна да играя навънка, да ход по провинция или на неко се налага. Тоест, да се превърна в пътуващ артист. Има ли голяма разлика между тези, които са на щат в театъра и тези, които сте на свободна практика? Говоря за Народния театър. Има ли голяма разлика в заплащането? Не знам, аз наистина не знам колко зависи, може би някои имат заплати, които са си абсолютно... Не, защото съм чувал, че голяма част от вас, тези, които сте натоварени много и които сте много използвани, сте напуснали или част от тях, заради това, че недобре ви заплащат, когато сте на щат. Трима сме и аз повлекох крак тогава, защото аз така бях свикнал, пък и не се притеснявам да съм на свободна практика някакси. Защото нямам... Защото имаш и ангажименти и разбира се, и си по-свободен. Половината от времето да си решаваш как да... Ти си шеф и... Имаш ли някакво понятие какво се случва с българския театър в България, извън столицата? Имам. Тоест имаш ли отношение към това? Аз отношение разбира се, че имам и... Какво мислиш тогава за това всичкото, което се върши, да го наричат реформи, промени, субсидии, методики? Пак някакви схеми за усвояване на някакви пари. Поне не, че генерално е така измислено заради това, но както и това на българи направи, се възползва се от статуквото, от това, което мога да измучи по някакъв начин от някакви пари. Защото доколкото разбрах, така преди време някой ми каза, това там тия 12 лева за билет, пък такова, пък те си правили едни далавери, пак си прибирали някакви пари. Кои са тези те, които си прибират? Не знам за директор или нямам за кой ставаше въпрос. Отдавна беше, наистина, аз не се... Сега ако съм журналист, ще влизам, нали, не, аз в този смисъл веднага ще ти кажа, че що се отнася до директорите, защото съм бил, знаеш, дълги години, няма начин директор да усвои някакви. Просто няма начин. То няма как да стане. Няма как да стане. И това, което се прави отгоре, е с някакви други цели. Не достигат пари и затова гледат как да ограничат тези субсидии. Отвратително по принцип, защото... Но съгласи се, че познаваш ли държава, в която да има 35 държавни театър? Не. И ние сме такава. И това е така, нещо трябва да се промени, защото те пак нали, в някой... Тук в Народния театър се играе доста, има приходи, има разходи. Така е, с столичните театри. Но навънка 5, 6, 10 представления, втурнаха се всички да пътуват, да правят комедии и така. Разказваме неща, които и двамата знаят. Да. Кажи ми друго. Спомена името на Леон Даниел. Ти, освен в случката, за която описа, работил ли си с него? Не, но съм имал щастие да гледам няколко него спектакли. Да. Кажи нещо за българската режисура по този повод. Имаш ли режисьори такива, с които ти в този момент искаш да работиш? Аз продължавам да искам да работя с тези, които съм работил. Ти работиш с най-добрите български режисьори? Да, за щастие така... С Явор Гърдев не сме работили в сериозна работа. По-сериозна работа, да. Тоест в Крал Лир бях участвал при него. С него ми е опитно да направим нещо така, да кажем, съвременно интересно или каквото ли било. Но той сега е изкара Чайка и продължава да бачка с кой? С Галин Стоев, но той не е български режисьор, ми се работи много, защото бачка съм с него в 199 преди много години.
А кажи ми, в каква степен човек от нашата професия трябва да бъде ангажиран обществено? Ти ангажиран ли си обществено? Мислиш ли, че трябва да бъде ангажиран или с това, което прави, той не все пак? Това само, което прави достатъчно. Тоест, ти си човек, който майсторуха, който владееш, да интерпретираш и да направиш така, че хората да виждат една истина. И това е сцената или екрана. Другото вече е въпрос на личен избор, т.е. дали ще станеш част от някоя партия политическа или от каквото е било различно от нали, това поле за изява, сцената или екрана. Тоест с работата, която вършиш, допринасяш за обществото. Не? Това е със сигурност е точно така. Другото, как да кажа, ако се допитат, ако иска до тебе някой, ако се налага, как да кажа. Аз скоро гледах за Марлон Брандо от филма, който е документалният за нея. Той си е правил записи, нали? И по тези записи отва на филм Фект, на Киноманията беше. И той се застъпва за неща, които и аз така съм си мислил за тях, както и той се застъпва за индианците, въобще за... Така да, той можеше да се застъпва, той се застъпваше и финансово. По този повод мислиш ли, че българският киноактьор, вече не говорим за театралния, получава това, което заслужава? Мисля, че не. Мисля, че не получава това, което заслужава. Па било дори той в чуждите продукции, които снима малки роли, разбира се, пак. Но това сме ние, общо взето не сме в... Ние си казваме, че сме европейци, но не сме. Не сме и в третия свят, но сме някъде между втория и третия и сме една ефтина работна ръка. И то в всяка сфера, бих казал, на изкуството и даже, ако щеше, аз много съм се ядосвал за майка ми, която е съдебен лекар, пък винаги съм виждал други съдебни медици, колеги нейни и така нататък, което абсолютно несъпоставими са нещата. Но така е. Харесва ми на Диан Дуковски една реплика. Ти знаеш къде се намираш? Не знаеш, вика, има едно място, което го наричат гъза на географията. Ти се намираш на хемороида на гъза на географията. Добре, Диане. Така, имаш ли някакъв, как да го нарека, режим? Тоест, начинът ти на живот по някакъв начин държиш ли имаш ли някакъв режим, някакъв начин, който да, така, задължителен за професията? Задължително трябва да си в тотална психофизическа кондиция, когато ти излезеш на сцената. Вече как ще го постигнеш това? Си е, може би, персонално такава работа. Но аз обичам и да спортувам, обичам и да сядам с приятели, да ядем, да пием, да говорим така. Може би, да, имам хранителен, в някаква степен гледам да се храня с такава щагъла чиста храна, силна храна. Гледам да чета неща, които са около това, с което примерно репетирам или... И някакси се пазиш човек, подсъзнателно. Аз дори преди надвис, още ти като казваш, нали, тази банда от Видин, аз съм имал възможността да правя, нали, това, което и те са правили тогава. Аз съм правил някои от нещата, които те са правили, сега не да конкретизирам, но някакси винаги, може би, защото майка ми беше съдебен лекар, баща ми беше полковник в полицията и винаги някакси имах този респект и не исках да им очерням името. Нещо, което беше като
наистина стоеше в мене без да е наложено или да просто го има. И според мен това нещо, част от него после, нали, разбрах, че се казва съвест, а съвестта пък е другото име на Бога, както казваше Колко, така че всички неща са навързани по някакъв начин. Диане, бъди здрав и успех ти желая от тук нататък още повече. Амин. Ти го имаш.